Приятели, здравейте! Как да разберем дали сме в негативна енергия, в ниска енергия? Това е много често, когато искаме да отговориме веднага, когато нямаме търпение в дадена ситуация, когато реагираме в нашата емоция. Ако често се хващаме в такива принципи, в които реагираме в гняв, в ярост, в емоция, това означава, че най-вероятно ние имаме много ниска енергия. Когато имаме много ниска енергия, ние започваме да работим отзад със тази част на нашия мозък. Това е животинския мозък и а, това е предпазна реакция на, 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 и функция на нашия мозък, в която той се намира в спестяване на, на, на тази енергия, която всъщност да разпредели в тялото. Ние знаем, че 25% от енергията на тялото отива в мозъка и затова за да може да спести енергията, отива в тази част животинската. И тогава се случват тези три неща. Аз и друг път съм му казвал: ядене, пиене, удоволствия, в което е и сексуални удоволствия. И третото нещо това е да доминираме. Когато забележите, че едно от тези три. Принципа. Съществува във вашата мисъл, това означава много вероятно, че ние имаме ниска енергия. А, съвета ми е и веднага упражнението давам в такава ситуация. М нека да бъдем по-търпеливи, да не а, избухваме веднага. Тоест, да не мислиме а, веднага какво да отговорим. Защото, направиме ли го това нещо, ние искаме да доминираме над а, другия човек. Това означава, че имаме ниска енергия. Търпението. Една, една функция, нещо, което е хубаво да притежаваме в себе си, защото това е запас от енергия, която в такива ситуации е много а, добре да ни дойде. На времето е казано преброй до 10 а, и след това а, отговори на дадения човек. Не го прави в тази емоция, защото а, така не може да, да събереш енергия. И веднага още едно упражнение искам да ви дам. Как може да набавим необходимата енергия, след като сме разбрали, че се намираме в такава ниска енергия, ако реагираме нали, по този начин импулсивно веднага, ако непрекъснато искаме да си похапваме нещо това означава втория принцип на ни свързан с храната в животинския свят и третото е ако непрекъснато примерно по някакъв начин ни се появяват някакви мисли в главата еротични емоционални в т.е. В, в еротиката в, в сексуалността търсиме следиме такива предавания ако искате постове които са свързани в, в сексуалния елемент това означава че. Ние е възможно да имаме ниска енергия. Затова, как може да направим така, че да повишиме нашата енергия? Това менталното упражнение, което бих могъл да ви дам в този случай е да се свържем с нещо, което е по-голямо от нас. Защо? Ако се свързваме с по-малките неща, като тези а, мисли, които а, м, деструктивни, които са гняв, агресия, а, в емоцията, това са всички неща, които са много по-малки от нас. За да имаме енергия, оттам всъщност излиза нашата енергия. Нали? На божествената енергия и Твореца и Генератора, който сме е ние на безусловно любов и на любов, по принцип. От нас искат да вземат енергия. И това се случва точно чрез по-малки неща от нас, защото ние ги захранваме. За да може да имаме енергия, ние самите трябва да се свържеме. Е хубаво да се свържеме с нещо, което е по-голямо от нас. Кое може да е по-голямо от нас? Ако искате, свържете се с, с океана, с морето, свържете се с планината, което е изключително по-голямо от нас. Затворете си очите, свържете се с, с някой. Ваш учител, който е вдъхновител, който м, ви кара да се чувствате добре от когото сте научили много неща. Това е изключително а, важно, защото свързвайки се на ментален принцип с енергията на тези източници, ако искате даже пирамидите, които са м, по света, свързвайки се с тях ние получаваме, защото са в гигантски мащаб, нещо, което е много по-голямо от нас. Те са доказано, че са генератор на, на, на енергия, а, тогава може да получим повече а, от енергията. Другия метод, с който може да повдигнем нашата енергия: а, Забелязвали ли сте, как хората а, ходят? А, наблюдавайте ги отдалече, а, и ще видите как се клатиме, когато ходиме сля, ляво дясно, ляво дясно, ние се клатиме буквално, е така като пингвини ходиме. А, ако забързате кадъра на всички хора, които ходят, ще видите как се клатят като пингвини. Именно това е принципа, в който ние събираме енергия. С движението, с ходенето, ние събираме енергия, защото се клатиме в минало, в бъдеще, минало, бъдеще, т.е. ляво, дясно, ляво, дясно, ляво, дясно. И всъщност ние събираме по този начин енергия от планетата Земя. Планетата Земя винаги излизат едни линии нагоре. Радиостезията се занимава с това нещо. Хартмани, Кюри са го открили за първи път, са го измервали. Има а, линии, които излизат нали? и те се редуват. Пресечната на тези линии се редуват плюс-неутрална минус, плюс-неутрална минус. Между тях има потенциални полета и когато се ходим и, и ходим и се клатиме, всъщност ние събираме енергия. А, ето още едно физическо упражнение, с което може наистина да си повишите вашата енергия. Това е на място. Да започнете м, такива движения, които са наляво и надясно. А, аз не мога да го покажа тук упражнението, но си представете как скръстосвате ръцете, обръщате ги над главата ги изпъвате, и след това отивате вляво. С телефона ми се завъртя. След това отивате наляво, след това надясно, краката ви остават а, долу неподвижни. Тоест, огъвате се само в кръст. Това нещо е изключително важно, докато се клатите, ето така, наляво и надясно. Първо, вие спомагате за перисталтиката, за м, а, премахване на м, тези вещества, които са в а, червата ни, които а, всички а, лекари казват, че оттам м, произлизат нашите болести. Вие спомагате на червата да, си, да, да, да изхвърли тези ненужни м, бактерии от а, паразития, паразити, ако искате даже, гъби, вируси, всичко това нещо живее в нашите черва. Помагайки на перисталтиката, огъвайки се така, в а, стоящата поза, йога има така много готина практика и упражнения. Вие помагате, освен, че се зареждате, вие помагате да изхвърлите ненужните вещества. Ето ви го и а, това упражнение, което исках да ви, да ви го дам. Така че, а, няколко готини метода, с които може да, да си повишиме енергията и да не сме в тези а, ниска енергия, за да може да а, разтвориме и да, да разкриеме нашия потенциал. Същност, когато имаме енергия, ние може да разбереме повече за това, в каква, каква е нашата мисия, дали сме на правилния път, дали има нещо, което допълнително трябва да освоиме, да за да достигнем на, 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 на мястото, което искаме да бъдем. Това беше, приятели от мен за днес. Пожелавам ви да, да имате достатъчно количество енергия. Всъщност, никой няма да ни даде тази енергия. Ние трябва сами да направим така. Ние трябва да сме творците на генераторите на тази енергия, от която имаме нужда, за да може да откриеме мисията в живота си. Да бъдеме, да, да видим и да усетиме нашия аркан. А, приятен ден ви желая, пълни с енергия. И да знаете, че когато имаме енергия, няма как нищо да, да ни изполети, което да не е в баланс и в хармония и в божествения план. Хубав ден ви пожелавам и до скоро!